картофена и хния с наденички. Необходими са ни 700 грама. Наденички 700 грама. Картофи, една глава лук, 3 склитки чесън, един домат, бяло вино и зеленчуков бульон по 200 мл, дафинов лист, магданоз, джоджен, черен пипер и сол. Thank you.
Ако моите рецепти ви харесват, абонирайте се и така ще получавате всеки ден нови рецепти. Желая ви добър апетит и до нови срещи!